Гост политически некоректно е икономическия министър служебното правителство Кирил Петков. Както го анонсирахме още когато решихме това да бъде нашия гост, той е интересна политическа личност. От една страна много критикуван, даже успяваш да консолидира критики от себе си, от иначе формации, които твърдят, че нямат нищо общо помежду си. От друга страна много харесван, близо 92 000 души наброява групата във Фейсбук, която се казва Кирил Петков за министър-председател на България. Здравейте, господин Петков. Здравейте. Сега, преди да започнем да си говорим, включително и за така едно от малкото споменати имена по време на интервюто на Слави Трифонов онази вечер по БНТ, нека да изкоментираме набързо това, което чухме сега от лидера на БСП. Минимални шансове, става ясно, има за правителство с третия мандат. Очевидно върви към избори. Мандатът ще бъде задържан до към 10-15 септември, за да може да бъде дадено време за промяна бюджета. Сега обаче, може ли да се окаже, че подкрепения на първо четене бюджет преди второто четене ще обрасне с много предложения, които да направят невъзможно той да бъде прият по начина, по който, например, служебното правителство си го представя? Ами, много се надявам, че този бюджет ще бъде прият, защото всичко друго би било абсолютно безотговорно за мен. В момента идват, както всички говорят, от няколко седмици, но е ясно, че COVID-кризата вече е тук, качва се числата, без пари за лекарите, абсурдно. Актуализацията на пенсиите трябва да се случи. Това за мен е наистина непонятно. Ако имаме средства в бюджета и можем да намалим и дефицита, да не дадеме тази актуализация на пенсионерите, аз мисля, че там, така като което слушаме, самите партии биха го направили, защото може би не биха смели да го направят сега предизборно, като се вижда, че ще има избор. Парите за компенсации на бизнесите. Ако спреме пак някакви бизнеси и се вижда, че примерно COVID-кризата излиза извън контрол и трябва да се затворят, ако няма средства за тях, това просто би било пагубно. Така че наистина умолявам даже всички политически партии, независимо, че явно ще идват избори, да се стегнат и да поемат отговорното решение, че този бюджет трябва да бъде прият преди да бъде разпуснато това Народно събрание. Вие, отправяйки този призив, го отправяте в качеството си настоящ служебен икономически министър. Очаквате ли да бъдете такъв и в следващото служебно правителство? Ами, за служебните министри е нещо много така ясно, че единственият човек, който може да направи това решение и предложение, президент. Но вие сте този, който може да каже да или не. Може да каже да или не. Ако президента направи това предложение, значи сме преценили, че това е най-доброто. Ние до този момент го играме много екипно в служебното правителство и за мен това би било поемане на отговорност по правилния начин. Ако се реши, че това не е най-оптималното, не бих се сърдил на никой по никакъв начин, защото те в момента са много динамични нещата, много фактори влияят. Аз единственото, което знам, е, че съм за тези 3 месеца. Мисля, че въпреки последния месец само влизаме в някакви обяснителни режими, успяхме да свършим много добра работа. И лично мисля, че съм горд от това, което постигнахме за толкова малко време. Ще ви питам за това, но хайде да кажем какво разбирате под ние, защото така е, че няколко пъти стана ясно, че вие виждате себе си в една или друга роля, не сам, а с екип. Кои сте ние в служебното правителство? Предполагам, че не включвате всички министри в кабинета. По принцип целият кабинет работеше доста добре заедно. Като казвам ние, всъщност може би да започнем от там. Когато се събрахме и решихме да влеземе в това служебно правителство, аз, Асен, Ники Денков, това са лични мои приятели от преди политиката. Както знаете, тук до радиото имаме Център за приложни изследвания и иновации. Там заедно сме с Ники Денков, харвардските курсове сме с Асен Василев. Но рамката, в която бяхме заедно взехме това решение да влеземе, беше всъщност дадено от президент. Там беше факта, че той каза, това са моите виждания, какво трябва да се случи, трябва да направим максимална прозрачност, максимален спиране на течовете и ако сте в тази рамка, имате пълна свобода. Значи за мен това е единствения формат, в който аз бих влязъл в някаква такава политическа роля, експертна роля, където имаме обща визия,
Но как се постига тази визия? Имаме пълна свобода и никой не ти дига телефона, никой не ти казва нещо. Така че, когато казвам ние в случая... Имате предвид тези двама ваши колеги. Да. Сега, вие това многократно го казахте и Асен Василев често го казва, това с обаждането му по телефона. Така ли остана до края? Да. Дори когато се оказа, че може цялото служебно правителство да бъде нелегитимно, въпреки че юристите казват, че няма как това да се случи. Дори тогава ли не ви вдигна телефона, не ви звъна телефона, по телефона президента да каже, бе, Кирил, какво е това сега с твоето гражданство? През цялото време, реално, сме държали комуникация, много така продуктивна, но не съм получил нито един път така насока да се каже направи това или направи онова. За гражданството, темата там, аз веднага, щом от Има такъв народ извадиха този въпрос кога е моето гражданство, кога съм се отказал. Аз веднага отидох при президента и му казах, че отказа ми е от 21 април. За мен е това единствената дата, в която аз съм направил този отказ. И той ми каза, и така мисля, че имаме си доверие, че всяко едно действие, което правиме, е с единствената цел да го направим по най-добрия начин, който можем. И това, че той, когато по телевизията излезе и каза, Кирил каза, че родината му майка е България, не е Канада, това беше на база на такъв разговор, където не само аз казах, че съм се отказал. Между другото, да се откажеш от канадско гражданство, това е интересно, защото така звучи с едно изречение. Реално от какво се отказва, само да поясна на хората. На 14 годишна възраст, когато бях станал автоматично канадец, моя баща всъщност беше имигрирал с самолетите за Куба. И човека беше чистил ресторанти и всякакви неща за 5 години, за да се получи това гражданство. И това гражданство ти дава няколко права. Едното от които, разбира се, е безплатно здравеопазване до края на живота ти, независимо каква болест имаш. И другото е канадска пенсия за старост. И този и моя баща просто... Нали, когато аз взех това решение на 21 април, той не можа да повярва, че аз съм готов да го прежаля толкова бързо. И добре, ако вие сте взел това решение, за което явно сте уведомил баща си, но на президента всъщност никога до тогава, до тази дата, август месец, когато беше повдигнат въпроса публично, не сте коментирали въпроса с вашето двойно гражданство, така ли? Не, аз в моите действия на 21-и, когато го направих, аз се чувствах, че абсолютно съм си направил всичко, което трябва да направя. Подписал съм декларация също, когато трябваше да се изисква тази декларация. Според която нямате двойно гражданство. Според която нямам двойно гражданство. И между другото, в последните дискусии с най-различни адвокати, юристи, бивши хора от Конституционния съд, се личи, че нали, те в момента се вадат най-различни аргументи. Разбира се, много хора биха се радвали аз никога пак да не съм министър или нещо такова. Защото вие всъщност вече може да бъдете министър, защото има отговор. Въпросът е какво пише в този сертификат. Нали така се казваше? И вие видяхте ли го? Той все още ли е в посолството в Букурещ? Все още в посолството. И не ви ли е интересно да си го вземете, да видите какво пише, от коя дата не сте граждани на Канада? От тук нататък единственото, което би ми било интересно, е решението на Конституционния съд. Не съм до Румъния. Истината е, че това, което правим в момента, ето и вчера, както видяхте и по новините, ние продължаваме да работим. Аз ви разбирам, но въпросът е, че Конституционният съд вероятно ще иска да види това. Да, абсолютно, този документ. Абсолютно всичко ще дам на Конституционния съд. А кога ще го вземете? Когато ми се поиска в този момент да хода аз до Румъния, когато ни остават още две седмици ако работа. Ако там пише, че от 21 август сте престанал бъдете канадски гражданин. Вижте, то тук аргументът е съвсем различен. Не е важно според мен и моя казус е кога какво пише. Според мен единственото важно е кога аз съм направил своето волеизявление и кога от страната на българската държава това волеизявление влиза в сила. Това е изцяло решение на Конституционния съд. Даже няма много с какво да се гледа в този сертификат, защото това не зависи от канадските власти. Аз направих този аргумент едно време в самото начало, но той е доста ясен. Ако българската конституция дава права на всеки гражданин да участва в управлението на тази държава, не може чужда държава с нейния административен процес това да го спира. Това го казахте. И другия аргумент е, ето сега имаше един човек, който имаше сирийско гражданство. Той не може да се откаже с сегашното правителство на Сирия
не се знае въобще дали някога може да се откаже. Това означава ли, че тези хора винаги ще бъдат инвалиди в гражданството си и техните права, ако няма държава, която от другата страна да се отпише. Така че тук Конституционният съд е единствения, който може да говори по тази тема и единственото, което тя, Конституционният съд, доколкото разбирам, трябва да отчете, кога българската държава приема този отказ за валиден. А българската държава, какво значи кога българската държава приема този отказ за валиден? Да, дали... Кой е българската държава в случая, в случая Конституционният съд трябва да се изкаже дали му в момента на отказа на българския гражданин е момент на... Той автоматично представа да е гражданин или се чака някакъв документ, който да... От чужда държава. И това е изцяло в правомощите на Конституционния съд. Аз лично много се надявам, че този казус, въпреки че беше направен за съвсем друга цел, всъщност ако даде положително решение, както е моята теза току-що, ще отворим вратите всъщност за много българи, които искат да променят България, правят всичко, което трябва. Отказват се от пенсии, от здравеопазване. Всичко са готови да направят, но заради някаква административна процедура някъде другаде, да не им се даде това право, за мен ще е загуба. Ако им се даде, мисля, че ще отворим само път. Че може да имаме и обратното решение и тогава ще възникнат много казуси с задна дата за това какво се е случило с вашите решения през периода, в който хубавото е, че... решенията действат за напред. Да, това го знам. Смисъл, че ако е с стабилни решенията, в момента говорим само за един такъв екзотичен казус, да решим дали хора като мен имат право, въпреки волята си, да бъдат спряни. Вие говорите често за прозрачност, за откровеност. Защо спестихте този факт, когато се представяхте? Че сте имал канадско гражданство, че за да бъдете част от властта, сте се отказал от тези привилегии. Сега отчитате ли го като грешка? Не. Честно да ви кажа, не. Не сте смятал, че това е важно? Не, защото аз бях абсолютно убеден, че този отказ е валиден. Аз направих всичко, което е в посилите ми, платих си таксите, изпратих документите. Паспорта си. Къде? Паспорта е в канадските власти, предаден. Аз нямам един документ канадски. Така че всичко направих, което се изискваше от мен на 21 април и оттам нататък аз нямам никак... Даже напротив, много се радвам, защото виждам какви атаки се случват. Много ми е ясно, че тези атаки не са защото съм канадец или не. Никой толкова според мен не го интересува това, но тези, които ме атакуват, според мен бяха много накърнели в техните интереси. Те са? Трите партии, които ме атакуваха по този казус, бяха Има такъв народ, ДПС и ГЕРБ. За ГЕРБ ДПС доста ясна представа имам. Знаете, за Българската банка за развитие се оказа между другото една новина, която до този момент не съм я казвал. Оказва се, че не най-големият проблем беше, че аз разкрих какво се е правил до сега. Но още по-голям проблем е, че де-факто, когато сложихме таван от 5 милиона лева за максималния заем, който ББР може да даде, ние реално сме спряли 850 заема, които са били почти одобрени и са били на финалната права да бъдат дадени, като средния размер на тези заеми също беше над 50 милиона. И защо това удря интересите на ГЕРБ и ДПС? Защото много от тези средства биха отишли точно в тези фирми. Това които... сигурно ли е, като видяхте кои са били желателите? Тук е много, много ключово. Никога никой не си слага собственото име за тези кредити. Както видяхме спора за Делян Пеевски, който се отвори от самото начало. Делян Пеевски е бил само миноритарен собственик в Булгартабак за някакво кратко време. Или пък на господин Гайтански, неговият адвокат е човека, който е взел заема. Нали? Те никога не играят със собствените си имена, но шанса е, че Българската банка за развитие е била готова да даде толкова огромни суми пак в тези размери. И това, че едно е да спреш, да покажеш стари действия, другия е да спреш нови пари. Тези нови пари щяха да отидат в нови джобове. Така че реално, даже някои от действията ни, които ги правихме по най-принципната линия, се оказва, че са имали много по-голям икономически ефект за в бъдещето, за спиране на тези пари. И предполагам, че много хора, много са ни се издразнени, защото особено ако са ги виждали тези пари като готови за получаване, изведнъж заради някакъв министър от служебно правителство да бъдат спряни тези пари, предизвиква страхотна енергия срещу нас и аз така се... Това е вашето обяснение. Вие го свързвате с ДПС и с ГЕРБ. Има такъв народ, за който също казахте, че подозирате, че от някъде и техни интереси засегнати. Къде ги виждате в тези... Значи, за този такъв народ наистина не разбирам какво се случва там, защото, както вчера обясних,
ние бяхме поканени. Това да става неясно. Добре, да, вижте, да, само да кажа, само да кажа. Може да, само да кажете, да, сами ли бяхте с Слави Трифонов? Имаш ли някой друг в стаята, освен той и вие в неговия офис? Не. В първата ни среща, в срещата, която аз направих с Слави Трифонов, бях само аз и Слави Трифонов. И т.е. всеки от двамата може да разкаже различна история за това как е протекал разговора, така ли? Но всъщност това беше третата среща. Да. В първата среща, нали, техен представител... Кое е лицето, което ви потърси? Техен представител... Кой? Кой? Един от депутатите. Кажете му името. Нека той да си го каже, той си го знае. Да. Аз съм сигурна, че го знае, но да, нека вие да го кажете. Значи последното нещо, което... А вие откъде го познавахте? Не го познавах. А той ви потърси, вие не го познавате? Той дойде в кабинета ни, да. Той дойде в кабинета ми, говорихме с него, беше много положителен, казвам... Това беше доста преди изборите, предполагам. Доста преди изборите. И казвам, много бих се радвал, нали, вие като министър, Асен Василев като министър, да станете част от нашето управление. Втората среща бяхме с Тошко Йорданов, като той дойде в офиса на Асен Василев, както го казах вчера. И третата среща беше аз и Слави Трифонов. Така че там нещата са ясни. Много интересно е с тях обаче. Само това искам да го кажа като цяла мисъл. Значи, когато те ни поканиха и ние отказахме, това си беше разговор, който изведнъж Слави, когато обяви правителството си, той сподели като част от изказването си, аз ги поканих, но те отказах. След този отказ, в следващия момент Тошко Йорданов излиза на трибуната и казва, тези хора имат такива и такива скандали, техните бизнеси, те не са честни, не знам си какво си, което звучеше като жълта медия, което беше много противоречиво с това, което се случи преди това. Следващия момент казват, ами Кирил има ли канадско гражданство? Идва от тях. И следващия момент казват, ние ще внесеме закон за хората с двойно гражданство да могат да участват. В смисъл, тук е абсолютно неконсистентно движение и начин на комуникация с нас. Не го разбирам, не мога да съм сигурен какви са мотивите, но едно съм сигурен, че тази волатилност и тази готовност да изкажат всякакви неверни неща, включително и за бизнесите ни, за мен поражда супер много съмнения, но го оставам това на тях. Добре, те да си го обясняват. Кое беше вашето условие, защото включително и по отношението на условията и това, което Трифонов нарича ултимативност, имаше промяна. Вие сте поставил въпроса непременно да сте вие, както го изяснихме в началото, вече знаем какво разбирате вие под ние. Вие, Денков и Асен Василев, на позициите, на които сте в момента. Това ли поставихте като условие? Вижте, то много интересно е, че позициите като позиции не са важни. Позициите като координация на политики са много важни. Като какво казвам? Значи, само да обясня и на вашите слушатели. Всяко едно решение, което се взима от Министерски съвет, трябва да мине през одобрение на Министерството на финансите. И когато искаш да направиш нова икономическа политика, ако тази политика не се одобрява от Министерство на финансите, тя става един маркетинг, тя става едно говорене по медиите, но реално няма никакви действия. Така че за мен, когато кажа аз искам да вляза само в екип, където Министерството на финансите и Министерството на икономиката имат една визия, това не е защото говорим за някакви постове. Това е защото дали има смисъл въобще да сме в тези си роли. Защото това, което го доказахме и с отказа към Слави Трифонов, е, че на нас тези постове имат само единствен смисъл, ако свършим работа. Ако не се отказваме, както се отказахме. За господин Денков, за мен той е най-добрия така български учен, който, нали, беше казан и от Станфорд, че е в топ 1% на листа на учените, живи и умрели, между другото. Това е страхотно престижно място. И ако искаме България да стане иновативна икономика с възможности на висока добавена стойност, на изобретения, които да завлизат в икономиката, икономиката и образованието също им трябва да си говорят. Така че всъщност идеята Асен Василев и Ники Денков да са в координация, това е единственият начин, както нашите визии за България могат да станат реалност. Ако не е така, ние нямаме проблем да не участваме. Това ли обяснихте на Трифонов? Това ли казахте? Точно колко това... време беше този разговор? И колко време да е било? Сигурно 35 минути. 40. И след това повече не се чухте, не се видяхте, не се разбрахте. Не, така ли? След това имахме разговор с Николай Василев, който ни срещна даже няколко пъти с Николай Василев и там видяхме, че имаме
абсолютно разлика в едно много критично нещо във визиите между това, което ние вярваме и което той вярваше. И това е много просто. Ние вярвахме, и това ще го кажа, това съм го казал, но е важно да се разбере. Да, това сте го казал, че имате разлика в философията. Философията е следната. Когато нашия първи приоритет е да се спрат кражбите. Когато спирате кражби на хора, които имат и течове от държавата, които имат огромни средства, които буквално нали, имат средства много повече, отколкото всяка една индивидуална група, партия или така нататък, ако в този момент направите и социални мерки, които да са непопулярни, шанса това нещо да съществува дълго време е не е много голям. Второто нещо е, ние се водиме дясни. И аз вярвам, че съм десен човек. Но има една линия, където не съм десен. Когато говорим, че 42% от пенсионерите са под линията на бедност, това не е окей за мен. Ние не сме дясни, независимо какво дефицита ни е най-важен. Не, не ни е най-важен дефицит. Дефицита ни е важен до толкова, доколкото трябва да може да бъде спрян в един малко по-дълъг процес на икономическо развитие. А иначе в този момент ние да не актуализираме пенсиите, да нямаме социалните плащания и да се биеме срещу всички, които до този момент са ограбвали държавата, това не беше логично за нас и ние казахме в такава добре, политика не бихме участвали. Разбрах ви. И няма какво още да се разкаже за тези срещи. Смятате, че темата е изчерпана, кой каквото имало да сподели за виждания, за договорки, за ултиматуми е приключил или има още нещо, което сега е момента да кажете? Не, знаете ли, което е много странно? Че в последния месец само ни вкарват в някакви обяснителни режими, а ние единственото, което се опитваме да правим е да си продължаваме да си вършим работата по истинските задачи. И това, което за мен е много ясно, е, че до когато имаме хора, които се фокусират в създаване на клюки, създаване на интриги, вместо да се фокусират върху реалните неща, шанса ние да напреднем много е много труден и много бавен. Буквално дори нашето време като министри в момента, ние по два дена в седмицата прекарваме на наказателната скамейка в парламент. Да. През другото време се обяснявате по медиите. Все обаче пък вероятно това може да бъде едно от обясненията за вашата популярност и очакванията, които между другото анализаторите калкулират, че вие сте лицето заедно с Асен Василев на нов политически проект. Знаете ли, да ви попитам още веднъж. Имате ли разговор с БСП за участие в служебно правителство? В редовно правителство? Не, никой не е говорил. С президента Радев говорил ли сте за евентуално участие в служебното му правителство, второто? Не, още не съм. Към този момент. Питам ви, защото това е важно. Ако ще правите нов политически проект, очевидно не може да бъдете служебен министър, трябва да се отдадете на политиката. Знаете как ли отговаряте на тези тази фен група, Кирил Петков за министър-председател на България, тези коментари на анализаторите, че вие сте новия, ще цитирам, българския Макрон. Вие сте човека, който може да държи лесно отворена вратата и наляво и надясно към Демократична България, към президента Радев, т.е. БСП. Знаете ли, първо искам много да благодаря на хората от тази група, защото когато аз представлявам 7 от 10-те заглавия в ПИК и всичките са лъжи. И когато отида обратно в групата и видя, че тя е станала на 90 хиляди и много хора ме подкрепят, това ти дава енергия, защото въпреки всичко и ние сме хора. То малко е опиум. Да. Не знам дали си давате сметка, че може да бъде опасно. Няма опиум при мен за тази, от тази страна. Значи едно от нещата, които научих, и това бих го споделил с вашите слушатели. Ако човек иска да влиза в политиката, условие номер едно трябва да бъде, че живота му извън политиката е по-добър, отколкото в политиката. Защо? Защото ако дори за момент се влюби в идеята, че той е месия или че той е невероятен, шанса да бъде да изкриви нещата, които той трябва да направи, е огромен. Когато, ето в моя случай ще ви споделя, моите партньори ме молят да се върна в бизнеса, защото казват, това е най-голямата грешка, ако останеш в политиката. Моето семейство казва, подкрепяме те, но не те виждаме. В последните 3 месеца не сме те виждали. Реално, живота ми извън политиката е много по-добър, отколкото в политиката. Единственото нещо, което много ме радва, когато съм в политиката, е, че виждаме, че правим промяна. И само да кажа за нещо специфично там, да не говоря като политик. Ето, примерно, с господин Личев, министър Личев, една борба,
която сме имали от 10 години, едни български дюни да бъдат запазени, еми, когато си вътре, значи 10 години ние правихме какво ли не, протести, ходиния, говорене с всички и нищо не се случи. Тук само за 2 месеца с един свестен за мен министър на екологията успяхме да направим това, което за 10 години не можахме. Това е единственото нещо, което ни пали, и другото, което научих, за мен е много важно да го кажа на слушателите, че България е всъщност 7 милиона. Ние сме 2 квартала на Нью-Йорк или един квартал на Истанбул. Не трябва много успешни стъпки, за да променим изцяло посоката на тази страна. И реално, единственото нещо, което до този момент не се е случвало, е така хора да кажат, ами майната му на комфорта и на всичко друго, аз ще го направя, защото този потенциал трябва да се изпълни. Какво ми казахте в момента? Ще ставате ли политик в истинския смисъл на думата? Знаете ли какво ви казвам в момента? Това решение, което вие ме питате в момента, първо, не знам какъв е точният отговор. Второ, по никакъв начин, сега тече трети мандат, това ми е последното нещо, утре ще имам още 10 заглавия в ПИК, не бих го споделил по никакъв начин. Едното нещо обаче, което ви казвам, е, че промяната в България е съвсем възможна, тя не е толкова трудна, колкото всеки се опитва да я обясни, и ние като отбор имаме енергия да го направим. И тази промяна може да не е част от... Нали, отвътре е по-лесно да се правят по-големи промени. Но сега пък вече знаем много информация и ще ги следим. Да, вие го бяхте казал. Ще бъдем активни, само че именно с това изречение ще бъдем активни. Мисля, че го казахте в неделя 150. Да. Беше така подхранено усещането, че това ще стане чрез политика, защото служебното министерство не е ограничено във времето. Виждате, и без парламент е много по-сложно. Със сигурност не бихме влияли. Значи, когато човек е служебен министър, той трябва да е безпартиен. Той не може да почне да прави неща, които са с партийна окраска, ако наистина е експертен. Да, аз за това ви питам, да, дали смятате да правите партия, дали, например, вие сте чел, аз няма да ви кажа нещо, което не сте чул, и то не сте го чел в споменатите от вашите сайтове, в нормални медии, че, например, стоите по-естествено като лидер на Да, България, отколкото Христо Иванов. Вие какво мислите за това? Между другото, питат нашите слушатели защо сте се отказал от тази партия преди време. Сега, това е много интересно, защото това би било поредната такава развълнуване на общественото мнение. Христо Иванов си е лидер на Да, България, и според мен той си стои много добре като лидер там. Тоест нямате претенции да го изместите от лидерската позиция? По никакъв начин. Това е абсурдно. Като, мисля, че доста се бори това, което виждам, и на него не му е лесно. Така че за някакви такива лидерски намерения в Да, България, абсурдно е това за мен. Другото, което бих казал, е, че наистина моята задача в момента, единствената, е, че тези 2 седмици, които остават, ето толкова вече, ли са? Ми казаха до 15-ти. Та президента може да не разпусне веднага, че за вас тези 2 седмици... Искам да свърша още няколко много хубави и интересни неща, които мисля, че биха дали още една посока на действие, които не са свързани с гражданства, какво съм казал, къде съм казал. Искам да ви кажа една нова такава концепция, която искаме да направим. Във вторник се срещаме с Transparency International. И това е била една друга моя мечта да се случи от дълго време. Когато идват инвеститори в Министерство на икономиката, най-големия риск, който повтарят, откъдето и да е, колкото и да са големи инвеститорите, казват, какво мислите за корупцията в България? И всъщност най-големият им страх, въпреки ниските данъци, въпреки големия пазар, винаги е било темата за корупция. Сега искам да направя на конкурентен принцип един механизъм, където всяка община, която иска да привлича чужди инвеститори, да може да се сертифицира за община без корупция. И искаме да направим един такъв процес, и когато някоя община се сертифицира като община без корупция, да има механизъм обаче това да се доказва, не, да не са само маркетингови приказки, в тяхните презентации, за техните проекти, това да бъде на първа страница. И когато дойде някой като Eagle или като някой друг голям инвеститор, това да бъде конкурентно предимство. Защото която община стане първа така, тя ще почне да привлича най-много инвеститори. И когато почнем да имаме конкурентен принцип между общините, лека по лека ще изчистиме системата. Добре, това, да, това не става за 2 седмици, колкото имате като служебен министър. Но ако започнем, как да се показва механизма, и го обявиме,
Защото за тези 3 месеца това ни беше другата цел. Да покажем, че има друг начин на мислене и друг начин на управление. На нас ни е ясно, че за 3 месеца не мога да оправим цялата България. Но другото, което ни става ясно, е, че хората виждат, че има различен подход. И когато харесат нещо, да, почва да изискват от политиците си. Затова и те имат очаквания от вас да им предложите нещо по-дългосрочно от до 3-месечен мандат служебното правителство. Значи казахте, че очевидно няма да взимате поста на Христо Иванов, но не казвате какво би ви накарало да вземете решение да правите партиен проект. Защото вижте, вие сте човек, който е нати с технологиите. 92 000 души подкрепа в Фейсбук, много голяма част от които са жени. Не знам, дано съпругата ви е така да може да гледа от високо на тази симпатия. Но това е балон. Това не означава избиратели. Първо не означава избиратели, но каквото за мен лично ми беше хубаво да виждам какво пишат хората в тази група, беше от моя гледна точка, че хора ме разбраха за какво съм влязал и какво искам да направя. Това, когато не се чувства сам, нали, като бяла птичка, която едва ли не никой не я разбира, това чувство е много хубаво и аз за това им благодаря, защото това е една положителна енергия, която лично на мен ми даваше сила, особено в последните няколко седмици, когато ни заливаха с какво ли не и се чудиха каква тема да измислят. Между другото, само да кажа, тук имат лек проблем жълтите медии, защото намесиха и човек, на който съм кум, който има кантора във Виена, за съжаление за тях, и те знаят коя медията, ще бъдат вкарани, нали, ще заведеме дело във Виена за пропуснати ползи там. Така че дори това, че почваме леко да вкарваме дисциплина, дори в жълтите медии, ще е голямо предимство за мен. Не знам как имате време да се занимавате с жълтите медии, да ги четете, но така или иначе сложно изглежда ситуацията, контекста, в който се намирате. Сега въпросът е, да кажем така, понеже в момента е покрай интервюто на Слави Трифонов за БНТ, отново всички са се развълнували, всеки казва кой какви въпроси трябва да задава, когато има достъп до хора с позициите. Аз да мога ли така да задам въпроса, за да не ме охули някой после, че не съм питала правилно? Добре. Ако не ви видим в следващото служебно правителство, това значи ли, че Кирил Петков ще прави политически проект? Това нека го говорим, когато стане факт. Не мога това да го казвам в момента. В момента съм служебен министър, който трябва да е безпартиен. И останаха 2 седмици. Имаме енергия. Аз това го казах и не веднъж го казах. Имаме енергия да продължиме да бъдем част от промяната. Какъв е най-добрият начин това да го направим? Ще бъде един много така сериозен разговор, не само с нашите съмишленици, но и с нашите семейства, с нашите партньори. Трябва да помислиме внимателно. Но знаеме, че България има нужда от още промяна. Това, което направихме за 3 месеца, е да видим, че не е толкова трудно, да видим къде са ключовите точки за промяна. Ние още реално не сме започнали нито една от истинските контроли на държавата в различните нейни регулатори да бъдат пипнати. Още с енергетиката огромен проблем. Имаме всъщност много-много неща, които видяхме, че трябва да се правят. Но искам да кажа нещо позитивно, което научихме. На финала. Да, на финала, но това е много важно. За всички държавни служители, които ме слушат. Едно нещо, което аз научих, и това го научих от Министерството на икономиката, че болшинството от тези хора са много свестни. Всъщност корупцията е вървяла през много малко хора на много ключови места. На високите, предполагам. Ами има и надолу, но на много ключови места, но много малко хора. Ако изчистим тези малко хора на ключови места от механизма на корупция, дори самата администрация ще бъде много продуктивна и ще работи добре. Има надежда. И аз като Мирче Кришан да кажа, за всичко това обаче трябва политическо време, което едно служебно правителство надава, така че очакваме да видим какво ще е продължението. Кирил Петков, служебен министър на икономиката, беше в студиото на Политически некоректно. Надявам се, че сте готов да понасяте всякакви въпроси, които ви се задават, нали така? Да, прозрачността, това е дефиницията. Да. Добре, и сте се получили от собствените си грешки, предполагам. Благодаря ви, сега рекламите.